Добър вечер, добър вечер, добър вечер. Вери, вери, очаквай изненада, Ицо. Каква изненада, бе? Здравей, Ицо от Събчата, Нинса, Фрилейс. Здрасти, здрасти. Явата. Ники да про, здрасти. Здравейте. Така, кога винаги ли е доден, ще се дивят, го хващам. Да, винаги съм редовен, естествено. Е, плюс ми до сена две минутки. Айде сега. И вие се признаете, че бихте искали да ходите на училище, когато ви падне. Така че, когато имаме възможността. Владио, Бадгергио, добър вечер. Здравейте, здравейте. Ами мисля, че GTA-ката, аз че се заребих по GTA-ката тия дни, заребих се. Ама ще да ви писни малко и затова, нали, днеска няма да сме на GTA-ка. Ама като цяло естественото продължение на това просто наистина да, реализъм симулатора исках да го допълня точно с Watch Dogs 2. Главно това имам в предвид, искам да продължа с мисиите. Защото синглплеера направо сме го изпозарязали. Да не почне, не ми излиза, презаредете си, GG, може ли да срещнем в Сливен? Да срещнем в Сливен. Кого да срещнеш, GG? Нас не. Боянчо, здрасти, как сме днес? Здрасти, добре, гледаме кочките. Гледаме кочките, добре звучи. Добре, продължаваме към мисиите. И между другото, сега да кажа, о, Sky Master, чо! Heavy Rain ще я почнем друг път, защото днес точно, първо аз лично искам да бъдем с Ели заедно, когато играеме. И другото нещо е, че в момента тя е малко по-така замислена игра и мисля, че няма да се подхожда за последния ден, който повечето... Кой между другото почва от вас училище утре? Знам, че повечето всъщност са почнали, ама... Почнали. Ицо, Ицо. Нали ма чу, че ти казах здрасти, защото нищо не отговаряш. Ах, къде отива Хазо? И... Бъркал съм тук. Ах, голямо каране назад. Е, тук много сте богати, бе. Я да паркирам, аз тъй най-хубаво. Абе, стани оттам, бе. Така, първият дето и кандидат е този. Гледай, как стои тос. И то е... Пич, ти отде имаш толкова много пари, бе, 770 долара. Не излиза, че е онлайн. Не излиза, че си онлайн. Явата, презареди страницата. Па може и да се шегуваш. О, помбичка, трябва ли ви? Да, помбичка. А, слушай, слушай, помбичка, аз сега ще правя мисийки, да знаеш, малко мисийки ще правя. А, днес станаха много яки неща. Първо намерих един мод за CS1.6, сега играта много прилича на CSGO. Намерих тубата, две видеа, Барак Обама играе GTA 5 и никога не съм гледал по-забавно видео, това заедно. Твоето първо видео за Paladins, заедно с това. Ванко, здрасти, Димитър, здрасти, Дани, здрасти, Анти, здрасти. Искам да се върна в началото на ваканцията, Бадгергенце. И пак същото ли, бе? Пак ядене, пиене. Влади, Влади, поканих един френд да дойде на стрима, нали не се бори за вид реклама? Ние, бе. Жожи, Жожи, ми се прецакаха ужас. Слушалките, здрасти, Жожи, как ти се прецакаха? Да не си станал заедно, докато си спал. Здрасти, Макси, здрасти. Коки, здрасти на тебе. Значи, после ще дойда. Ами, малко мисийки. Коки, виж, днеска алтернативата на GTA-ката. Аз много ми се играеш, той Sky Master знае. Много ми се играеш GTA-ка, обаче... имам да събираме там 50 писма и тия 50 писма щяха да ви дойдат направо вече. Ицтомеси, здрасти, здрасти, защо нямаш съп ли? Как да нямаш съп, бе? Влез си в това. Влез в съпчата. От нашия сайт. Я да видим. Ви докато гледате видеото, Ицтомеси. Ти нака си активирал там, бе? But these, that, my friend, is CT West without any makeup. Motherfucker, they're setting schools, не знам, що не ти го чита. Я, Ицо Меси, я пак пробвай. Ицо Геймс. Тактически нож за оцеляване. Благодаря ти, Ицо. Ти няколко дена говорихме за него нож.
Радвам се, че в крайна сметка ти е харесал. Благодаря ти много за доверието, което имаш. Дано да си, да си написал адреси и всичко точно и отделно там цвета, който искаш. Така че благодаря ти, Ицо, още веднъж. Ицо, ме си пробвай пак, пич. Добавих ти сега един месец, после ще видя защо съпчето нещо не се е активирало. Може би не знам кода там. Ще го видя след стрима. Здрасти, Райдерчо, бат Гиргенце. Пак ли хакваш, че лошо куче нигърчо? Дай пак, Ицо, пробвай пак. Вали, аз днеска цял един град GT5 събрах части за подводницата, вали, защо не събереш части? Абе, искам бе, Коки, ами защото ще им мръзна на някой пак. Трябва примерно и тая малко да развиваме, разбираш ли? И така. Абе, да има малко разнообразие, Коки. А ти какво си мислиш, аз? Сега докато... къде е изхода на той? Докато съм извън стрима, ще събирам писма и само ще така. Готово, Ицо, окей? После ще видя какво се е случило, Ицо. Не се притесняйте, винаги има решение за нещата. Да. Давай, Коки. Не, аз Коки изобщо не гледах никакви чатове, аз бях в Chrome, в смисъл в браузъра и гледах на Ицо да видя какво има там. Имаш ли Payday 2, Калянчо, всички игри, които имаме? А, тия спак ли, бе? И нещо хубаво, що ми искате. Ехо! Така. Отиваме на мисийката. Ще има ли втори стрим, Влади? Прочетите си инфото. Пичове, добър вечер, Алфаво! Добър вечер! Вари, проверих и ти почти си въртнал Watch Dogs 2. Сериозно ли, Ники? Вари, видя ли локацията на златното хапче? Да, благодаря ви, между другото, няколко човека. Няколко човека ми е такова ха, ще има ли друго? Дани БГ ми... не знам бе, пич. А по всяка вероятност не е, защо? Ихи... чак, тука ли искате да ходя, бе? Мале. Максе! Максе се закупи клавиатурата на Коти Project. Максе, много се радвам, пич, защото ти беше казал, че се търсиш клавиатура и ти имаш вече мишката на Коти Project и ще стане страхотен комплект. Между другото, аз съм с абсолютно същата клавиатура и мишка и наистина съм изключително доволен. Аз ви казах, нашите продукти, аз самия искам да ги ползвам, не просто е така да са някакви продукти. Дрифтерчо, здрасти бе, Дрифтерчо, за много години на живо да си кажем. Кучо, скоро ще видим, че играем само Watch Dogs 2 и Jet. Защо от скоро време играеш само Watch Dogs 2? Alex Gaming, ами какво да играе бе, пич? В смисъл, знаеш, че тези две игри са едни от такива най-най... В смисъл, за мен са ми интересни. Все едно да питаш някой, що играе само Minecraft. Нали... Защото това е по-интересно, това го влече. Спокойно, ще, като превъртим тези игри, какво мислиш? Ще правим и другите игри и така. Пепи, здрасти. Вари, видя ли? Ицо, да, Ицо Геймс, значи ти може би не си бил тук. Ицо, благодаря ти много, радвам се и казах, че видях, че от няколко дина, нали, се пишем за ножа. Радвам се, че ти е харесал в крайна сметка. И доколкото предполагам, мисля, че това беше за подарък, дано и да се хареса като подарък. Благодаря ти много, Ицо. Тази чаша не идва. Ей, Коко, ти па, събота и неделя, къде искаш да ти дойде? В понеделник ще ти дойде, Коки. Коки, ще ти дойде в понеделник. По принцип, значи в петъка мисля, че беше. Кога направи поръчката, Коки? Защо не продавате направо клавиатурата и мишката в комплект Sky Master Show? Ами защото знаеш защо сега. Сега търсиш ушалки, ако може да направите ушалки. Ама жожето не е така лесно, пич. Ще има ли Far Cry 4? Ицо Меси, то по принцип има от време на време Far Cry 4, ама ние играем и по начина, по който играе някой друг. Ние играем и толкова изопачено, че ти играта даже няма да... Ние с модове играем и такива едни официални модове, в които там правиш разни работи, че няма да познаеш играта даже. И така, аз видях, че си ми писал, не си мисли, Ицо Меси, че не съм видял, че си ми писал. И така,
Тупа вярно, че е Сълтанделяна. Тъй, кок имам ти, сега училище, училище и забрай, нали? Ицто, кажи, че си чул. Максито, не искам автографии или нещо, вече си на след което ремишка. Максито, много ти благодаря още веднъж, пич. автографи. Няма проблем. Виж сега, то ако ни дойде отвътре, пък сега може да ти сложим, пък знаеш. Какво ще говоря с тази жена, не ми е ясно. Вади, ще ти дойде ли? А, какво ще ми дойде? Ама, Вади, искам този, който е с многото цветве, а не черният, цветният, който е Ицо, нали? Цветният. Окей, Ицо. Ти в поръчката написал ли си го, Ицо? Абе, те са от ноите, да и не четеш на старите. А какво е пумбичка? А е пумбо. Я прочети, виж, я върни назад да видиш, аз всичко съм зачел. Е. Тази игра има ли мултиплеер? Естествено, явата. Дали локацията на хапчето? Да, Ники, аз точно това. Играх на върхи, не съм пускал от една Нинса. Да, Ники, благодаря на всички, които ми пуснаха това. Сега да кажа за хапчето, за голямата стъпка. Хапчето на голямата стъпка трябва да се вземе във вторник от 5 до 8 часа, когато вали сняг. Т.е. ще ни трябва код за сняг и такива неща. Да знаете. А тука не знам къде влизам и аз изобщо, ама. Josh, I'm here. What should I be looking for? Just your run of the mill CTOS server. Probably tacked onto the side of the house like some kind of parasite. Charming. Бе, тука уж червено такова пък. Нещо си. Да, сега мишката, клавиатурата, стил. Да, Жожи, ето, Жожи да кажеш, ще играеш пак с Павелчо. Значи без знамен, не бе, помбо, не бе. Ако поръчам няколко неща наведнъж, примерно тениска и шапка, може ли да сложиш една кутия и да платя само една доставка? Естествено, Коки. Да, смисъл, както кажете, така ги правим нещата. Цветомир, благодаря ти. Току-що какво каза за цветовете на ножа, че не бях тук? Ицо, ти така, аз говоря ти половин час ти не чуваш. Казах, че искаш... Този, който е цветния, като дагали, там как да го наречем такъв, но цветния, който е. И... Activate R3. Що? Looks like that's my ride. И дали си го писал в поръчката? Здрасти, Девичо! Здрасти, как сме? Ми добре сме, благодаря ти. Как си? Какво правиш? Утре почвате ли Даскал или вече го почнахте? Бат Гергенце, да! Здрави, добър вечер, Котенце, здрасти, тази игра. Гледам, не е много... Пилляйв. Не е много Пилляйв. Дани Беге, кой то? Как не е много пил... Какво то страя го бия ли, бе? Беге Мамба! Благодаря ти много, вари от 3. От 3 дни разучавам къде се намира един офис за компютъра, да си купя някои работи и каня един приятел дойде с мен, потърхме чай, че аз спомена. Там когато престане, разбрахме, че ни работи през събота. И ужас, здрада! Здрасти, зайче, котенце! Днес ще гледам до 10 часа. Утре ще играеш ли на GTA 5? Всяка вероятност, защото, ей, колко да знай. Този, който пита да играе с Павелчо, ми, вади, не иска Павелчо, капа. Да, е, Пумба. Ние, бе, просто искам малко такова. Пумба, ай, помогни, който и нещо сега, бе. Трябва да паркирам тук колата ли какво? Трябва да видя къде ми сочат жълтите линии ли? Това е много интересна мисия. Каква е тази мисия? Което и нещо, бе. Кога става да играем Far Cry 4 и Ицето Меси? Ти как искаш да го играем мултиплеер? Ми, дай ще се, трябва да се оговорим някой път, ама по принцип... По принцип, нали ти казвам, ние го играем по много странен начин в Far Cry. Вади, утре сме на Даска от 10 часа, казва Ицо. Пумба, да докарай същата кола там. Коя същата кола, бе? Па аз много знам коя е тази кола. Е, ква, как ще познае тая? Вари, какво стана с BGMP, бе? Аби, Бат Герги, какво да стане?
Нищо. Какво да стане? А после ще дойда. Сенсо, много сърца и за вас! Сенсо, добър вечер и здравейте! Здравейте на вас! Грифейс, но Спейс капът, ние много реална, GTA 5 е по-реална, Дани. Абе, те, ама тук има... Добре, Пумба, а той има Far Cry по форма, бе. Е, по форма! Ем, че хубаво по форма, те моята кола. Ето, добре, е тъс кола, може ли да взема моята кола? Много ми харесва формата, е същата. Ти ходиш ли на училище? Не, ама по принцип съм зависим от работното време и от всичките тези неща, няма както. Всеки занимаваш се с нещо. Вади, Цветомир, твете, не спря да ти спами, за да ръве, бързо да го поздравиш. Цветомира, здравей и благодаря ти, хорче мурче. Здрасти, Трейзърчо. Трейзърчо, здравей на тебе. Я да видим тази кола дали ще приеми. Кой ти пише да се разбере? Мицето, винаги можеш да пишеш по Twitch и така. Стига, нали, да е удобно за всички. Айде, готово! Изпълних мисията! Искам, докато не свършиш GTA 5, да ще играеш сам на нея и аз те искам коки. Знаеш колко бях раздвоен. Не кажа, че ще взем всичко, което си поръча. Ама, а? Ко? Ими... Ще го говорим извън стрима, бат Гергенци. Ники 60. Здрасти, здрасти. Storm в да. Благодаря ти. Вади, нали, е водоустойчива и вади, видя ли моите клипче, което ти пратих за голямата стъпка. Да, Макс, благодаря ти и на тебе. Аз казах, между другото, може би тогава си бил в сайта. Благодаря на всеки, който ми прати клипчето за голямата стъпка. Да, естествено, Макс има, не знам колко са много дренажни отвори за изтичане на течностите. Абсолютно водоустойчива е. Е, предполагам, че няма се къпиш сега с нея, но като цяло в прецеденти. Как ми игнорира капа и зайче, ние бе, просто всички пишете в повече, така има гледащи кучета, така вари, има подземи и трябва да влезеш в него. Максито, дали? Абонирах се в YouTube, благодаря ти много, Светкавичен. Овари чат, да знаете, сега вечер сънувам с Ели, ви сънувам с Ели. А, Ники, супер. Авари по-натам чака и Карамби Тицо, само че за сега само да ти кажа, че той в момента се изкупи всичкия карамбит, очакваме доставка и така. Вари, нали? Да, Макси, ни се разбрахме, мяза на Камаро. Значи Пумба не е тази, та или да търся друга? Коя водоустойчива бя? Клавиатурата, зайче, клавиатурата. Сторм, здрасти, има ли гледащи кучета две за комп? Има, естествено, има. Почваме с забавянето на времето. Как се забавя времето, е Sky Masterчо, Радославчо. Стая ли някъде към 2? Ицето Меси, ще си говорим, пич. Ще си говорим, пич. Аз по принцип през седмицата работната. Сега де. Кво да отида да е? Купя ли тази кола, бе? Значи колата е някъде тука. Не мога да я купя. Само тук. Добре, това зеленото какво е отсреща? Да не би там да е тъс кола, това зеленото. Сигурно е колата там. Куче си мисли друго. Just do it, добър вечер. Защо имаш червено на устата? Да не си ял лютеница. Имам червено ли? Не знам. Чайте да видим какво е това зелената точка. Що ми дава да дойда до тука? Сигурно ще е скрита колата някъде. Кво е това, бе? Кей дата? Намерих кей дата? Ами, че това е много хубаво. Значи можем да отключим някаква абилити. То още трябва да така. Моля те, вари, не ме хаквай. Няма BG Masterчо, няма. То трябва само да разгледаме, бе. Доколко е стима, не знам доколко. И Криси, благодаря, аз казах ли го, не го ли? Бодурката, благодаря ти на тебе.
Да, бъди, колата е вътре в куфърче. Коки, чай, сега тя не е реално толкова, като ви, ама чак пак толкова. Здрасти, аз съм Криси, друг акаунт, окей, Криси. Бъди, моята клавиатура е водостойчива, но сайта на клавиатурата не пише, че е водостойчива. Е, Боянчо, може ли, може? Е, то по принцип всяко устройство го правят горе-долу водостойчиво. Добре съм, Вари, аз не съм на училище, защото преди около седмица ми свалих и гипса и не мога да ходя. Ама по принцип твоите съученици започнаха ли, тъй като не знам смисълто, нали, във всяка област беше различно. Аз знам, че имаш и затова питам как е, дали ще ходиш и още, и още не можеш да ходиш. Ясно, ясно, Дивид. Иначе кога се очаква да тръгнеш на училище и така. Вари, постоянно пия във вашата чаша и сега съм сипал чайче от Машерка. Уау, това звучи много интересно, чайче. Ище си, Владко. Жожи, аз ли? Ти верно ли помисли, че трябва да докараш колата? Да, Пумба. А, Пумба, ти какво? You can find the right path, enemies, position, to you, интери, минтери. Ама ти... Ти, Пумба, си мислиш, че са базика, ама то май точното и ще трябва да правим, да знаеш. Ай, вие ли сте взели той, бе? Ние не сте. Ambush, steal the car, prepare, ambush to steal the car. All right, I'm ready. They're inbound, so get out of sight. Good luck, kid. Абе, не сте ме видяли, бе. Абе, къде ме видяхте, бе? Ох, че сте. Дивид, месец ще ходи на училище, казва Дивид. Ясно. Ще ми направиш ли съп, ако ти се моля много, ако не е сигурно, размисля, ще моля 1 000 000 пъти. Ники. Чакай, чай, че ще ме убият. Колата. Ели? Ей, как умрях върху това? Става ли да пиша след стрима, да се разберем по Twitch? Ами, става, дайце, ма... Имай в предвид, че колкото да е... Ще го измислим. По-скоро събота, като говорим нещо такова, нещо... Може би... А, Вари, отивам да играя, да е любима игра Minecraft. Ти обичаш да и казваш Microsoft, да. Кое ще има GTA. Ох, Ники, ако питаш мене, още след малко. Добре сега. Задържа ми Хикса и самаха ми, нали така? Alright, I'm ready. They're inbound, so get out of sight. Good luck, kid. That's the car. Now I just gotta get it out in one piece. Ей, чакай ли ви, ко сте видяли, един пешеходец, аз съм един... Такъв като е вестник на гърба ти. Вестник на гърба ми ли? Къде имам вестник на гърба? А, дес какво ма ви? Чакай малко сега. Вие, кой искате да кажа, не мога да препариш? Катурта ме поздравя от дърво. Ударих 50 пъти с дървената бухалка и бухалката се щупи. Аз вече намеря последното стоите. Да. Кокошка бяхме, искаме GTA. Да, не, GTA сигал, съква, може онлайн мистерии за тебе. А сега коя кола трябва да открадна? Она е първата ли? Ами първата с кола ще я разкараме сега. На заден Хикс. Той ще гръмни. А, така. Ма чакай ти, бе. Какво стана тук, бе? Какво съм направил аз, бе? Сам съм пешеходец, бе.
Аз аз ще викна на тия мафията. На тебе да те заболи ухото. Тебе да също да те заболи ухото. Мене аз ще умра. От седа, тази игра стана скучно, по-добре играе, като видиш, Ние тука Ники просто е сложно, разбери, трябва да открадна колата, ама реално тия идват с джипа, само за един стрим и ще я въртнеш. Какво ще правиш за GTA, който пак ли работи, да, GTA the best, искам да хакна на Влади GTA, Влади, о. Добре, къде да се скрия, бе, хора? Според вас къде да се скрия? Ако се скрия, тук ще има човек, нали? Те ще застанат така. Значи, ако съм и тука... Ако съм и тука скрит... И пичове... Ами да, бе... Аз съм тука скрит... Значи, тука ще стоя. Колата идва, влизам по най-бързото, влизам вътре, давам газ, тук въртя гуми, тук удрям калник, чупя мигач, излизам навънка и така, тук извън... А, чакай, че накрая ще си провали мисията. Да, нещо такова. От сега е повече време за заека, кое ще има Microsoft на комп, мазал коти, пресечи неправилно. Дзак, о, Шотганчо, здравейте! Как сте, какво правите? Нещо отдавна така не сме виждали. Играта е интересна, но Влади като чете чата не играе. Хълк, да, да, да. Ето, ето, почнах да, да мисля аз сега. Защото няма пумба. Да, пумба наистина. А, пумба аз ако не мога да мина... Влизай! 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 Дай газ! Дай газ! Казах ви, че ще ударя калника. Дай газ! Дай газ! Не! Пичове! Пичове, успях, бе! Чакайте, не мога да чета. Нищо не мога да правя. Колко галантно им откраднах колата, казах ви, че ще успея по това. Баджак, а? Моля те, играй GTA 5, 3, чакай малко. Браво, бати, момчето. Удря стопа, чупи фара, драска калник, ама видя ли? Скал мастър, ти си мастър на скал. Скай мастърчо, видя ли, че такова, бе, че моята теория точно тъй стана? Удрях калника, таковато. Шотганчо, здравей, много се радвам да ви видя. Надявам се всичко да е наред около вас. Браво, ти си най-добрия, бе. Дали е Ники? Ти с PlayStation, ако... Да, покажи си го. Ами можеш да влезеш даже Светкайчен в YouTube канала. Имаме разопаковане на самия PlayStation Pro-то. Също и сетъпа го има сниман. Може да и не е чак такова с видеото, ама горе-долу става там като за първо видео. Ари, цял ден чакам стрима, за да гледам как някакъв нигър припада до кофти. Не, коки. Виж изпълнението тук. Като и знам, че ще го написал преди половин час, ама... Абе, тъй ли се спира, бе? Дай газ! Щупи му джантите! Не! И представяш ли се да щупи колата и да каже, айде пак наново. Скал. Скал мастър съм си, а. Скал. Да, Шотганчо, точното и се чудихме как да... Бяхме на някаква криминална сцена и трябваше технично да откраднем колата. Пътата с кола аз мога да я намеря на всеки ъгъл, ама за какво трябваше точно да е тъс, явно от света. Ох. Е, ви ми я примете сега, да не да кажете нещо. Get out. Е, добре. Точно тук трябваше да спра, нали? На средата на улицата. Добре. Medium and Jedi, супер сме. Добре, Шотганчо, това да се чува, много се радвам. Аз съм четвъртък на училище. Андуда, защо така? Кало, добър вечер, Кало. Не е ли от GTA при баджата? Баджака, взитове, добър вечер на тебе, бе. Кога те чакам да те гледам, защото ме кефиш, благодаря, Цветкайчен. Пумба, който е, какво значи той? Тази игра може ли да се стреля? Ако да, защо не стреляш?
Защото сме хакери, бе, Коки. Как? Ти, Коко, чакай, искаш да кажеш, че не си ми виждал новия снайпер? Ти знаеш, гаеш къв ми голям снайпер, бе. Глей ся. Ех, че не сте... Глей ся, глей, глей, глей. Аре, май не са, бе. Виж и двамата. Дали? Колко реално даже стана? Не е като другите игри стрелни жени и куршума остане в единия човек, нали? Игра може ли да се стреля? Да, бе. Имаш го заради мен. Да, Пумба, благодаря ти много. А, дойде кола. Тата с кола няма да им трябва. Добър вечер, добър вечер. Успех с... Ти е, вижко. Та или иначе аз не прави нищо лошо, човек. Те няма шанс. Винаги съм искал да карам линейка, бе. Това какво е? Хеликоптер? Не. Ма интересна иконка има. Пумбичка, ако искаш, идвай да правим и такива мисии заедно, е, Пумба. Аре, ако искаш, идвай. Аре, ти докато дойдеш, аз ще ходя да таковам. Ще ходя да изпълня някой. Това прозвуча много грешно. Виж снайпера колко ми е голям. Да, да, да. Ицо. Голям ли ти е снайпера? Да, Као, болен съм. Той е цвят на колата е любимият на начита. Кой цвят? И чакайте, бе. Аз какви линейки карам, бе. Абе, знаете ли каква кола си купихме предния път? Може ли някой да се досети? Ники, сещаш ли се? Гледай сега каква кола. И какъв цвят. Кенди. Коки, помниш ли кендито? Защо не ми излиза колата? Кове, нещо грешно ли направи? Ох, добре, ще ми видите колата, ама малко, това, малко по-нататък. Да видиш наистина хубав цвят, шотгънчо. Ма наистина много готин. Помня го беше преди един ден. И да след 5 минути. Ха, добре, добре. Отивам да видя едно приятелче, след 40 минути ще се върна. Окей. Шотгън, само да ви кажа, тук от 2-3 дена играехме много упорито на GTA-ката. И успяхме да отключим... една извънземна кола и всички животни в актьорския мод, където можеш да си правиш филмчета в GTA, като имаме котки, кучета, прасета бяхме, някакви такива. Това не е модове, това са си официални такива техни истории там. А, че хубаво паркче. Е, хората как се сидят хубаво тук. Искаш да ми щупиш врата ли, кобиш ти? Добре, помня го. Добре, аз сега, мога ли се пак да си поръчам хубавата ми кола? Не можах да разбера защо се получи така неуспешно. Ехе! Отиваме с линейка да си вземем нашата. Добре, бе, защо тъй ми я пускати на... Глед, на 100 и колко метра? Поне изехме парите на тая. О, на някакъв паркинг? Ма точно за паркинг сме с тъс линейка. На втория етаж? Ах, ви подигратели ми са, как се кача... Как се кача на този паркинг, бе? Фу! Пиши фул, да, да, фул. Къде е входа, бе? Аре, бе, вид! Ей, гледай ги сега. Котки, кучета, прасета бяхме, зайците, дискриминация, да, и зайци бяхме. Вайди, обичам тя, сърце за тия, Макси. Колато, кола, колато, кола, видяхме курморана. Курморана, да.
Обаче вчера наистина много. Сега ще остана в GTA-ката да отключим голямата стъпка. Май, много ти си игра GTA 5. Играеш още духа, говориш за... Да бе, наистина бе. Доста. Ники, внимайте с Пумба, Клоп, мисиите, те са важни за 100%. А, добре. Добре, как да се кача там горе да се взема колата, значи? От тук най-вероятно. Всичко сочи, че не може да мина от тук, но то май не важи за мене. А, тук има стълби. Дай да скочим от линейката. Отиваме към нашата си кола. Защо трябва да е толкова трудно да му са ни видени? Може ли точно? Е, знаех си, че... О, боже. Направо мисъл, че тя да си карам собствената кола. Тепа, те са оляха да ми да... Ииии, да мериха, бе. Любия стрибър, благодаря ти много, Светкайчен. Гле. Сега тя е грозна, не гледа сега в момента, точно пред баш. Айде, GTA 5, нямам търпение за голямата стъпка. Голямата стъпка трябва да е Коледа. Трябва да вали сняг. Абе. Вие тъпи ли сте? Някой от тука иска ли да ходи на училище? Ох, дали ще видим слънце, не знам, поне да я покажа цвета на слънце да го покажа, ама тоф, не гледай, още и грозно. Как се слиза долу, бе? А, стига, той паркинг ми, голяма мъгла. Вуй, той нещо, бе. А, къде иска да тос? Да е... Поръчвах ножа, написах искам този, който е цвета, а не черният. Окей, Ицо. Нямаш проблеми. Вах! Този паркинг е ужасен, бе, гледам право и аз май вървя в насрещното, ама... Ох. Май не трябваше от тук, ама пак е нещо, бе. Изход. Абе, всички стрелки сочат наобратно към мене, ама нищо. Паркинга GTA 5 е по-лесен. Вижте, гледайте сега, гледайте какъв цвят. Какво чудо, красота. Той е любимия ми цвят на рали. Страхотни, не, наистина, това е Insurgent-а в Watch Dogs 2. Мощна, хубава кола и виж как пуши. Значи, аз много уважавам колите, които пушат. Бари, Технополис са пуснали новата PlayStation 4 камера. Нова ли? Каква е разликата, чико? Здрасти, добър вечер, първо. Дай му резко да пуши. А, да, Макс, ето, да пуши. Бари, мисля, че няма код да вали сняг. Има, колко даже ще ти каже, че има сняг. Бари, откъде взе това хъмви? Ами, то наистина между другото прилича, нали прилича шотгънчо на военния хъмър? Купихме го, $180,000 давахме за него и още не знам си колко. Кола? Говоря за кола военна за 200 бона и някаква жена. Ама нищо да те бия, бе. Уф, устей ма намира. Кой стреля, бе? Хей, той човек да ни тръгне с... Той... Да, тъс какво... Да, каза... Някакъв малплаш или какво ми каза? Тъс камион и като гледам колко е квадрат и мисля, че ще става за линейка. Куче, вие с паркинг, как мина Коледа. Супер, беге пламка. За много години, между другото. Как го имаш този цвят? Кало ми... Кенди бе, кенди цвят. Ма е готин. По-добра от старата е специално проектирана за PlayStation VR. Ами, за съжаление аз имам старата, но предполагам, че и тя ще си върши хубаво работата. Възможно е. Не съм гледал, че това и каква е цената горе-долу, знаеш ли? Между Humvee и GMC. Абе, високо проходима машина е. Зеленко бе, уважавал колите, които пушат ми аз.
И аз пуша, ма никой не ме уважава. Ма не си кола? Не си кола. Това нещо пресича всичко, бе. Камен... Има чит за сняг GTA 5. Точно така, има чит. Куче, купи си някоя бърза спортна кола. Аз имам, Ванко, имам, бе. Ама то номера вече не... то с камион как го разминах, а? Малко тесничко. Коки, искаш ли... Пумбата идва ли, бе? То цвят е минт. Не знам какъв е, обаче... Не ми харесва тука, като вали така много дъжд и сняг, бе. Сняг няма да видим, ама дъжд. Някой бъде... Измислено да се кара по чакъл, не по пътя. Нищо, бе. Ми добре, бе, ето. Ето по чакъл. Ето. Пожела си го, веднага дойде. Даже загребва и другите коли. Слабах жена ти наби... Да. Получих за Коледа един компютър. Супер, да ти е жив и здрав и честит. Вери, само че още един въпрос. Този нож, където поръчах, остър ли? Аз искам да е остър. Ами, значи, Ицо, по принцип, ножовете винаги в някакво средно положение ги заострят, за да може, има някаква клауза там, европейска клауза, може би заради това, не са наострени до крайна степен. Тоест, те се водят уж безопасно, нали? Няма проблем, винаги може да бъде наточен. Така че, искаш гостър, получаваш си гостър. Ако се чудиш кой е този маняк, който пише коментари в YouTube, съм аз! Ма Коки, ма как се казваш ти, бе? Силиконовата долина. Отидохме с хъмър до там. Камерата 119 ли, има и комплект от 2 мулва за 169. С мулвовете за 169. А много ми е интересно, чико, мулвовете дали са с мини USB или с микро USB? Пумба, къде се загуби, бе, Пумба? Ето го Пумбата, бе! Пумба, ела. Къде си тията, видим? Ние, бе. Ето та, бе. Аз помислих, че си гръмни някоя шахта. Добре, бе. Сам да гръмна някой Пумба. Не те чувам. Еми, че нормално да не ме чуваш. Sound devices. Айде. Сега вече ме чуваш. О, Пумба, их, че се изпочтяхме, ама. Той ти ли беше, бе? Аз не виждах и колата ти много хубава беше, ама. За колата само, че може да свети. Ай ти кажа, че е яко да свети в зелено. Да, ясно, сега такова. Сега разбрах какво си имал в предвид. Пумбичката танцува. Пумба, какво ще прави, ме? Явим нещо, мисли към такова, но... Галилей. Искаш някой кооп мисия? Я, каква ще е тая? Нормал? Нормал е за нас! Ах, че хубаво пуши! Горния чат, нещо... Нещо замря ли горния чат? Чуя, не знам, я напишете нещо горе, бе. Пумба, какво стана? Къде ти роди колата? Там ли ти я роди, бе? Всичко наред ли, бе? Так и пък никой не пише. Коки, я напиши нещо ти в събчата, бе.
И хубава, хубава кола си купил. Горе май бъгна. Пичуе, ще рестартирам чата горе. А? Не, мислих, че се оправил. Ресетна го. Съжалявам, той, което си написали, няма мога да го видя. Палчо, дай да видим мисийката. Оне, ко се мъчи там, бе? Нещо, можеш ли немски? Дали мога немски? Сори, самия горен чат, за да го виждате такъв какъвто го виждате, минава през разни такива едни други сайтове, които с това се занимават, ама спокойно, everything is electricity и кейбъл. Аеркрафтчо, здрасти, здрасти. Е, не мога ли аз да напиша нещо? Абе, може бе, Ицо, може бе. Ма не, защото видях колко, нали, там долу и... Ще ям кисело зеле с месо. А, пумба, коста на ние тук ще... Коса разложихме на пътя, бе. Аз ще взема мотор. Ех, тес. Пумба, аз не съм в колата, да знаеш. Кой е колата ти, като се качих, не можеш да се движи ли, бе? Той ли искаш да ми кажеш, бе? Пармезан? Най-мразът да ходя на училище през зимата. Оф, и то сега някакво сигурно и заледено такова. Ох, бат Герги, как е в това? Това е новото здрасти. Не, Ники, не дей. Чеверник. Сутурата е ца камион, а? Хво? Да, ето и не го разбрах. Айде да видим кой е по-бърз. чакай се! Ти такова стои... Това е Павел бе. Знам, че и Павел бе. И кога си мислиш, че аз мисля, че и някой друг ли? Купи се на едно и също време, пак ли искате да бъгнете? Ох! Е, угасна ми мотора, ми угасна ми. Чай, дай, едно, две, три ще броим. Вай. Лачи тук правят отсечка. Диоти ли там гората е? Ари, може ли да вляда да си говорим? Мецито меси. В момента, честно казвам, не ми се говори. Па и... Когато ни е свързано с играта, ни даже е Павелчо в момента, виж, с Павелчо си говорим, да знаеш. Тъй. Айде, Павелчо, 3, 2, 1! Не мога, ма миниш смъртно. Ко стана, бе? Ой, гори, бе. Гори мотора, бе. Това с мотор дефектен, ей. Как гръмна. Ще пише живота. Ицто мес, ти имаш ли такова? Имаш ли джитейка? Стана ли? Този мотор дигна 20 и се запали. Китайски мотор. Да. Ами, ко да направи? Ко да направи сега? МНЗ? Не, бе, МЗ искаш да кажеш, бе, Никол? МЗ-та... За мотора ли имаш пред или МЗ съвсем друго? Може ли да вляда да си говорим? Ицето меси, нещо комуникацията ни куца по принцип още от сега. Питахта, имаш ли GTA 5? Ох.
We have an eyewitness. Suspect is described as follows. Та само и са навряхо краката и умрях. Няма мистерии. А отде знаеш, Максе? Знаеш, че няма мистерии. Вари, колко пъти трябва да напиша здрасти, кучо хакериста? Геш, може би толкова. Достатъчно беше, прочета го. Здрасти, здрасти. Гешче. Вари, обичаш ли да пиваш домашна вода с МЗ? Не. Ах, колко е хубаво да гледаш Коти Project Stream, докато влизаш в Коти Project сайт, докато цъкаш на Коти Project мишка, докато обмисляш да си купиш Коти Project нещо. Зайче. А, видяхте ли днеска? Бат Герги, видя ли днеска? Имаме нови картинки в такостове. В Инстаграма. Айде GT5, моля, и после. Ари, аз нарочно си купих тактически нож, защото с карамбита мога само да режа луканка, а тактически нож мога да си хвърлям и да се забива в дърмо. Еми, да, по принцип карамбита е... Как да кажа, по... Пумба, идвам, не се притесняй, всичко е под контрол. Не знам какво стрелям, ама... По-хубаво от нищо. Те през мрежата не ме виждат, бе. А, не ме виждат, ей сега ще умра. Е, Пумба, знаеш колко много хора и... Такова, бе, човек. Абе, какво правиш, бе? За кой ти тъс кола, бе? И аз извади ти снайпера. Къде щял съм да го ползвам, а? Той е снайпер, е велик, бе, човек. Къде? Коя камера? Ти ли ма виждаш, бе? И тата с камера много... много мощна е. Не! Изправи се, изправи се. Имам изненада за тебе. А! Не бе. Уф. То сумря или симулира? Не, симулира. Пумба, че те... То няма живи сякаш вече, бе. Само един робот. Пумбичка. Взема 10 дни. Сори, че не чух, заби ми стрима. It's to Messi. Я пак повтори ти. Гръмнах един робот. Мале, 5 звезди, човек, знаеш кой това нещо е? Къде е кръвта? Кръвта, не знам къде е, това е добър въпрос, къде е кръвта? Накрая води с оръжие, колко, ама виж какви умения показвам с този снайпер, а? Чакай! Къде си ти е? Къде отиде, човек? Ела тука! Dispatch to squad. We're sending additional units to help pinpoint the location of the breach.
Друга игра, GTA, чакай, чакай малко, изпълняваме много важна мисия. Много важна мисия. 98-99! Бумба, бягай! Бягай! Бягай, Бумба! Understanding. Вари, само аз ли не чувам приятна музичка? Да, само ти? Не бе, никой не я чува. Вердо бе, вижте, можем да такова малко. Може малко да пуснем Spotify, чето благодаря ти за напомнението, между другото. Ко вещо бе? Ко ме удари бе? А, Пумба, ти ли ме удари бе? Чакай! Бягай бързо, бързо, бързо! Ох! Айде за успешната мисия. Здрасти, Игнат. Здрасти. Ще взема 10 дни. А, ясно, ясно, Ицето. Разбрахте вече, разбрахте. Аз сега ще казвам чао. Окей, зайче, чао, чао и лекичка. Щом ФБР те гонят, значи е важна. Пусни панда. 100% че имаш Intel Core i5. Да, Ицо, може да видиш цялата конфигурация в инфото е описана. Всичко и периферии и всяки неща. Ей, Пумба, ако не си ти, не знам какво ще правим, човек. Аз ще стрелям. Интересно стрелям. Интересно стрелям с снайпера, бе. Как съм го изварил като някакъв пистолет, гледай. Ма това е много яко, бе. Съм бързната си оплете и звика, вика Бумба. Бумба. Радо е, здрасти, здрасти, Радо, благодаря ти. И неутрализирахме даже и човек. Знаеш, че има PlayStation 5, но в други държави. Игнат, имах предвид, че най-голямата, най-новата версия в момента на PlayStation е PlayStation Pro. Тук не съм го виждал това е. Това какво е, Пумба? Мистерия. Абе, това кръв ли, бе? Какво е нещо? Ще се отдавим тука, не! Ти беше яко. Солници. Колко ти остава до съб бутон, не знам. Павел Чусана, къде ще ходим? Иха, у нас мисия къде? Ако искаш за точки да ходим, за точки мочки. То тук няма близко. А, има и тук една мисия, бе. Харт. 3 FBI shipments, иха. Ние за харт ли сме? Каза кръв. Вари, това е грозов сок или... Затова няма кръв, като убиеш някой... Ти идва от тези басейни. Помбичка, какво правиш, бе? Това съм викнах това. Горкия. Сега ще отидат, ще го разстрелят. Чернокосите на тия локви бай прекарват много коледи. Ала, Пумба, какво стана, бе? Допреди малко бяхме живи, бе. Какви са тези въглени?
чул, не дочул. А, каква кръв? Да. Коки, аз и отдолу само. Питаш ме дали имам GTA 5 за да играем? Да бе, зато и вейце. Помичка се на каре. Бомбата с кола колко ти струваше, бе? Някой ферраренци. Ай, че се зачетах тука в чата. Влади, друга игра, GTA, мече, хорче, BMG, Drive Club, завърнах се, а тото и не е друга игра. Наемника кой спусна? Коки, що е? Влади, понякога пише в двата чата за по-сигурно. Коки, що щеш да умреш? Дето умряхме ли там? Ме не знам, що, как умряхме там, и аз не може да разбера. Ооо, ко вариш ти, бе? Яй, аз идвам. Дрон, мрон. Аре! Остана, бе, а! Ай, заклещих ми са. Дай на заден и аз да мога да вляза. Чак. О, Пумба, как се дава надолу, бе? О, е от двери, ама. Уау. Паднахме. Опа. Кой стана с кола, бе? Що свети така, бе? А, тук това от слънцето. И какво правим сега, Пумба? Тъс дъска ни пречи. Освен да се блъскам и в нея. Е, той знаеш, че леко разклатих това дървеното. Пумба? Не можеш. Това стоени АФК ме изкефи, някакви листа падат наоколо, стават някакви странни работи. Аре, аре, пътка е GTA 5, моля те, фри. Доге, my name, Радо, възети ли се? Да, Радо, сетих се, естествено. Как? Аре, много ми е дебел дрона и не може да влезе, това прозвуча грешно. Тъй ли беше, бе? А Пумба да изчезна, бе? А, стига, бе, къде отиде ти, човек? Чай, се взема аз една хубава кола. А там какво щяхме да отключим? Някаква кола ли, Пумба? Их, че се натресах в това. Пумба, идвам! Това беше много странно, анимацийка. Много ли изпуснах? Не. Искаш някой път Need for Speed? Ави. Нали? Помичка, какво правим е? Пумба, какво правим е? Къде ще ходим? Чакай, пак ме изпуснах. Едно дето 180к, ама е фри. Сериозно ли бе? Щяхме да спечелим 180к. Не, Вари, аз казвам, че ти много, много дебел дрона. Аха, ми може. Не мога да се провре.
хвати идеята с този автобус, да се качим нещо. Аре, аз ще правя ескорт. Да, мога да бутам. Помагам ли? А, че ме настъпа по гърба, е. Опа. Какво правим се? Дай назаден. Дай. Смарта в тази игра е много нереален. Смарта, да. Що е? Едноместен? Ама ти ко си мислиш, че ще можеш да скочиш там ли, бе? Ами, не мога да скочиш там, чик. Как скочи, бе? Ай, пумба! Как скочи там, мечик? А, ти имаш абилитето да скачаш на високо, нали? Ах ти! Вау, много е яка. И сега тая, ама на мене нищо не ми изписа. Той е сам на тебе ли ще е така? Сам на тебе я отвори. Схващаш ли? Вари, не знаеш, че съм с Intel i7. Чиста картинка и няма да се пикселизира, е много по-мощен. Да, не, то зависи как таковаш. Защо му казваш Пумба като е Павел? Защото се казва Пумба в чата. Па и по-звучи това, с тази стрим, който стана с климатика, купихте ли го явата? Не е естествено, то да, финансите, нали знаеш как идват малко или много късно и отделно то беше вече зима. И някак си не върви в момента да инсталираш това, да инсталираш климатик. Ние не сме... А, който е Пумба? Но така ли, иначе на пролет ще бъде монтиран, защото то просто е невъзможно тук. Играл ли си Евротрък? Гледал съм го, но не е точно моята игра. Добро вечер, здрасти, Мономарт. Как сме? Иначе, Ицо, да, по-мощният процесор може да прави софтуерно рендиране от там малко по-такова. Доста по... гладко ще бъде, но като цяло аз лично като играя през PlayStation няма чак такъв ефект. Здрасти, Амдуда, пак как да проверя какво ми е видеокартата? Как да провериш каква ти е видеокартата ли? И по принцип там от My Computer евентуално трудно ми да ти обясня. В смисъл ти с какво си, с лаптоп ли си? Наемника, благодаря ти. Вари, нямам търпение да ми дойде клавиатурата, Макси. И надявам се, че един ден би трябвало да ти дойде, Макси. Павелчо, значи може би онова нещо, не знам. Явно трябва да си го отключи всеки човек ли. Виждам тук. А предния път как стана с буса, не знам. Предния път се стана с бусчето готиното. Ей го сега бусчето. Само който ти пръжи, котенце!
Вали, помислиш каква е моята видеокарта? Те са две. Да, знам, 750. Трябва да излезнеш и влезнеш. А? Трябва да влезна и излезна ли? Добре, бе, сега ще дойда при тебе. Ама смисъл, как да влезна и да излезна? От играта, от колата? Какво? Вижте какво готино... Тук ли трябва да влезна и излезна? Така ли? Ми нищо. Нищо не става, помбичко. Искаме GTA 5. Ще играеш някакъв GTA 5 записи, защото съм на PC, много искам да играем. Оф, да ти кажа, на лаптоп си, ясно лицо. И коки то, в принципи, на PC е много готино да играеш GTA-ката, защото там модове, това, онова, има всякакви неща. Ще е наистина интересно. Примерно, ако си купиш игра за PlayStation 4, може ли да играеш на PlayStation? Да, можеш явата на всичко да играеш. На каквото си пожелаеш. Вау, това е много бърз бус. Изключително бърз е. Нищо, че пуши, ама... Светкайчен, да. Светкайчен, да. Аре, бе, този до кога ще го влача, бе? И той е направо, изкривихте никите. Помичка, де отиде ти, бе, помичка? И това без... Без такова, без нитро, как дава газ? И пумба, ако знаеш къде слязох аз. Оооо, сгазих ги, и тримата ли ги сгазих, бе? Кво стана, бе? А, пумба ми стартира някаква мисия. Батко, бабе, има ли Watch Dogs за компютър? И има, Ники? Ти играеш ли я? Вени? А, здрасти, кучо, виждам, че като се опитваш да преписваш контролни и подобни, си пораснал. Кучо, виждам, че като се опитваш да преписваш контролни, си пораснал. А, кое? Соля Дашчо? Добър вечер, какво имаш предвид, бе? Какви контролни, бе? Дай, влизаме! Ще те питам да играем, защо не искаш на фаса? Ами Бобито, по принцип, последната малко не ме кеф, честно казано. Малко ми нереална една такава. Али питахте дали да играеш, знам, че е по-яко на PC. Ами бих искал, въпросът е да, колко е чисто финансово, дали се заслужава да имам хем за PlayStation, хем за компютър. Бомбичка, и аз идвам! Оле! Кой е, да не надушиха, бе? Тука не може да се качим? Пумба! Тука някакви... Някакви кът черни, кът горили и не мръд, бе. Ей, ти го замързи, аз го убих. Голям екип. А, къде влязах аз, бе? Къде съм аз, бе? Ah!
То се интересно го ударих. Чай се, какво има тук, аз не мога да разбера. Някой да вижда, който внимае, че... Какво, какво? Пумба с газ, ма, човек! Аз не знам какво точно се прави тук, пумба. Има някакъв ключ, ама този ключ къде е? Не е тука, не е долу. Ай, че къде е, бе? Защо? Трудиш кръда с този пушек. Безплатна ли за компютър? Коя да е безплатна? Need for Speed, ли? Пумба, няма нищо, бе. Застрелях един. Редис мюзик и сокол. И това благодаря. Някаква кей дата, може би долу някъде пумба. Ела. Идвам. Добре, идвам. Оле, къде паднах аз, бе? Видя ли се? Пумба, що? Must leave area. Да бе, то пише отгоре. По-рано, кае, че, какво? Босове и пушат, които пушат, да. Аха, ари ви скочи на главата, той взе да спи. Да. Дали е безплатна за компютър? Не е безплатна. За Xbox. И се заслужава. Сериозно, Коки, имаш и Xbox, така ли? Значи ти играеш много на... Кажи вашата ексклузив игра, как се казваш там. Браво, Пайлчо! Направихме една мисия, в която аз той не можах да разбера какво правим. Аз убих ни, ти уби други. И награя взехме, че избягахме и стана успешно. И глика четворка на минимапа там. Да, Коки. Бай-бай, може ако не стана бай-бай, защото все пак дойда. Но ако дойда... Приятен стрим, живи и здрави, селито прати поздрави, окей, котенце, окей. А пък аз утре пожелавам леко даскал. Тук е тая циганска каравана. Соля Дашчо, не та ли кефи, бе? Виж колко е готина, бе. Си живи и здрави всички от чата. Мерси. Copyright Music ли? Да, Ицо, оттам е, защото иначе... Пауч, ко правиш, бе? Де влизи ти, бе? Мене ме се ходи, ама... Утре не ми се ходи на даско. Знам. Ще тя дига по-бързо от Ферари Ензо. Да, Соля, да, ще тя е много бърза между тя каравана. Добре, преди зима яко играех тета и много превъртах 20 пъти сторито. Не, Коки. А? Какво ми пращаш, бе? Сешам. На мен не се ходи, ама някак. Това, какво ще да ви казвам, ама забравих. Колко е тази бе, Forza Horizon, играеш ли я? Много е готина играта, обаче няма начин за PlayStation, ексклузив е и така.
Палчо, Палчо! Палчо пак по някакви мотори там скача такова. И чай, че спрях тока на целия град, бе. Палчо, аз бях той, да знаеш. Не е нарочно, обърках едно копче. Хайп! Вари, превъртал ли си GTA 5 San Andreas, Vice City, така, аз съм ги превъртал, ама на 100% ли, Макс е? Коя Forza? Horizon 2, иначе да, много яка. Е, Forza Horizon 2, да. Те другите, чак толкова си. Павелчо, какво правиш там, ме? Играеш си на количката, е ли? Що? Трябва да отидеш там ли? Ами с дрон не става ли? И не мога оцеля. Как го оцеля, бе? А, стига, бе. Е, добре да там съм. Хайде влезде. Хайде, ах. Така, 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 така. О! Можа да разбера костума. Ти ще ма биеш ли? Кой ще му правиш? Палчо, къде си тия? Какво реш? Парички ли има там, бе? Я. Добре. Къде са другите? Някъде горе са тя. Нали? А горните... Горните от къде ги взе, бе? През ваше сайт мога да гледам без да бъгва. Юлианчо, много се радвам. Чуем. Ще направиш стрим, да си припомним старите... Обмислям го. Благодаря ти много, Пумбичка. 10 бона от Пумбичката. Идвам. Как се вари? Благодаря ти, добре, Илианчо. Ами, кая съм да ти кажа честно, утре ще бъде малко по-такъв един ден, защото като тръгна всичките на училище, работа, всичко става едно. Не, че до сега хората не са ходили на работа, ама малко от утре става едно. А! Пумба, пумба, ела. Пумба, бързо, ама не дей стреля. Ела да видиш как съм мия и кола. GTA, Forza Horizon играта, брат ми. Ари, тези оглеждат лютеница. Направо. Ей, не можах да... Гей, открадна колата на тая, бе. Ще дойде после. Пусни панда. MTI е сервера, на който е GTA 5. Много яки състезания. Илианчо. Кой имаш предвид? О, Пумба, де избяга ти, бе? Ти си като... Ти си точно като истинското... Но и... Пумба. Бяга бързо, скача на някъде. Ейц. Газар, ентели, започна да играеш.
Аз даже не знам от кого идва съкращението. Но яка мъсъл кола. Не, ама ще е яко да започне. Мисля, че Вари е зле. Май много му се играе GTA 5. Коки. Ама виж са, не, Коки. По принцип, там започвам и знаеш какво трябва. Уаа, тая кола как ми се обърна, бе. Смятай. Чай му взема на тос. Той къде, бе? Някъде на пода. Те е мултиплеера Сан Андреас. Това ли те мацки им? Чикаго е, айш? Я, пумба, как? Та, кола на страхотни завои и такова, бе. Пари, кога ще ми дойде ножа, ицо? Мисля, че в... нали, утре е понеделник, в... Мисля, че във вторник трябва да е при теб. Същото и за Макс. Ех, какво си мислиш, че това да не е джип проходим, високо проходим? Мулти тефт ауто. Ясно. Ще се направи нещо за ядене. Окей. Донал, дата, лес дан, 2 минути! Ле, пумбичка! По 2 минути. А, общ, той е опционал. Окей. Значи, по принцип трябва да е донал един само. Яре, бе, не са ли признава това сега? И ама че сте гадняри. Довърши изречението, каза там започваме. Ами писмата е, нали знаеш колко уния 50 писма как се търсят, човек. Направо не ми са мисли, ама какво правиш? Пумба, ти стреляш ли някой изобщо? Остана само един час, не. Ай малко GTA с хапчета. Искате ли да пробваме? Искате ли да опитаме да направим да стане вторник? И да пуснем кода за това. За сняг и да опитаме да станем Бигфут. Искате ли? Пумбичка? Може да отида на GTA-ка да знаеш. Ама само ще видим тук тази мисия важната. Ахсто? Писмата ги виж къде са на клипче. Да бе. Аз ги знам колко е смисъл. Аз имам карта за тях. Ама нали знаеш какво е смисъл? Отиваш там, ходиш, ровиш, търсиш такова и може на някой да му е скучно това. Хайде! Аре бе, чакай само мисийката малко. Fire,
Газ! Браво, Пумба! Да, да, да! Добре, добре. Оф, това беше джойстика, да знаете. Ми окей, значи то остава горе-долу един час. Еми, Пумба, супер, много ти благодаря, че играхме. Няколко мисии, те са супер това. Супер важни, само да си завършим тук това гонене. Защото не мога прекъснем мисията, няма да има смисъл правенето ѝ. Браво, completed. Пумбичка, супер си, супер си. Така, ами аз ще помоля да подготвите кодове за хеликоптер и кодове за такова. И кодове за сняг, сноу и времето. Бе, ти кефа, а? Ждавам кода за това как да промениш времето на сняг, да стана вторник, трябва просто спи няколко пъти. Точно и аз това си мислех. Се така че благодаря ти. Ела, а? Добре, идвам. Чакай само, има нещо пред Павел, че ти нали ма чу, че... А, по едно кафе ли? Добре, добре, след изпълнената мисия... Добре, след изпълнената мисия, по едно кафенце. Добре, дай да изпия, аз едно, че не мога от тебе да го пия. Айде, едно по едно кафе. Окей, Пумба, супер много ти благодаря. Пак понаправихме някакво. New Division Richard. Ууу, супер. Селфи. Имаш ли Watch Dogs 2 за компютър? Не, няма го. Мури Мастер, благодаря ти много. Окей. Колко даве? Окей, Пумбичка. Благодаря ти. Чао от мене за сега. Аз си мутвам микрофона. Поне този в PlayStation-а. Така. Айде да си дойм на думата. Хеликоптер, колко вече готов? Колко сън ни е спал? Чакайте сега. Сега. Как се сменя на друга игра? Вадим си Watch Dogs-а. Еми искаме, не искаме, трябва да докараме до превъртане Watch Dogs-а. Така. Само да сменим заглавието. Само една секунда, в момента не виждам много какво ми пишете. Сори за което. GTA 5. Хакер номер 1. Еми, пак така ще се казва. Ай, хакер номер 1 и писмата. Или голямата стъпка. Не, това няма го заглавяваме. Добре, виж, даже ще махна и писмата. Всъщност, това ще бъде просто опит за голямата стъпка. Па ако го таковаме... И опит за голямата стъпка. Айде. В GTA 5. Ето ти едно заглавие. Прекрасно. Story mod. Не ми видя хоста. Напускам. Ники, благодаря ти много, Ники. Спустани от тук. Вади, черният тактически нож е супер. Много се радвам, че ти харесаш от Гънчо. Аз, между другото... Също на мен черния много... Ебе, изобщо този тактическия нож, който е много ми харесва. Много е готина идеята за него. Той има и връвка... Неговата дръжка е направена от връвка, която ако ти потрябва, можеш да я използваш за нещо друго. Занимаваше с друго... Това ли е проблема? А? Занимаваш се... Не бе, Илянчо, той са шегуя, Никито е. Най-накрая е щастлив. Е, Чикаго е коки! Пумба по служба. Пумба, много ти благодарим, Пумба. Аплодисменти за Пумба. Мултидисциплинят. Трофюрнят. Значи сме изпълнили. Пичо, искате ли да видим колко е статса? Когато започнахме пътя към 100%, бяхме на 84%. Помните ли? А в момента сме на цели 90%. Това е толкова... Е,
колко ще ви каже, колко и Ники ще ви каже, че не е много лесна задача да докараш GTA-ката до 100%. Просто трябва много време. Туториали звали. Вадим си гледащо куче, вървим си, въртим си главата, сменяме заглавието, не виждаме какво пише, зареждаме играта, това беше бърз туториал. Задължително... Не е задължително път да ти падне сняг. Ясно, добре. Така. Ко ми трябва за начало? Хеликоптер. Добре, съркъл, съркъл. Ева едно, съркъл, съркъл, съркъл. Едно, ел две. Ер едно, тръгълник, съркъл. Тръгълник. И нищо няма да стане. Щото то се отиде... Ох, че си... В къде можем да спалним хеликоптер, без да ходим да вземем колата? Моето отгори, лаптоп Intel Core i7, видеокарта Nvidia ще ми държи. Еми да, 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 ще върви сега доколко ще бъдат... Доколко ще бъде смисъл самите характеристики, не мога да ти кажа, ето ми е си. Ники, ще таковам, ще пусна снега там, където отидем. Между другото, нали, тук се падаше координатите на това. И пичо, аз ги бях научил на изуст, бе. Тука ли бяха? Или тука? Добре, някъде е тука. Ще го зададем. Съркъл, съркъл. L1, съркъл, съркъл, съркъл. L1, L2, R1, триъгълник, съркъл, триъгълник. Ай, стига, бе! Трябва да отидем на някъде по-широко местенце, освен. И ето, запомняли... се бърза. И ето, запомня ли се бърза? А, Светкайчен, той не го разбрах. Мерси, мерси, пъмбичка. Аз ти благодаря, че разнообразяваме. Аз моя комши Синтел, кошни Синтел, кора тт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 tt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 
то направо. Наблизо има парк, там е по-широко. Коки, наблизо има парк. Тук ли имаш предвид? Съркъл, съркъл, ел едно, съркъл, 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 ел едно, ел две, ер едно. Триъгълник, кръгче, триъгълник. Да, стана. Тъчесен нож е... Звръв е, за да не се изплъзва, ако се запъти ръката. Аха. Е, виж, даже ти си доста по-запознат. Сори, че за... Забавих, но имах малко работа. Няма проблеми, Ники, Николас. Как е там при тебе? Оргазъм, докато гледам стрима ти. И най-сетне пусна музика. Коска! Кога си получавал такива неща? Задължам първи път да се падне сняг. Да, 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 да. Само ми кажи, Коки, там горе-долу, където отбелязах ли беше това? Вари, това на парк ли ти прилича? В парк има пейки, кучета, трева! Е, че Коко, то за едно куче, за едно истинско куче, моля ти се, Коко. Парка си е, деца вика, може да има даже и трева да няма, пак е парк, бе. Мисля, че тука някъде трябва да е. Как в България сиренето е много найс. Вари, не знам, търси си. Их, чак ся. Пичо, е, чайте една секунда. В реално време влизам в интернет. То голямата работа си е на дичи прямо. Bigfoot. GTA 5. Location. Ето го. Намерихме го, не ми трябва. О, то съвсем грешно е.
Тука. Сега да си оголимя малко коментарите. Така. При теб има ли сняг? Не, стопи със всичко, човек. Супер гейминг, здрасти. Мястото е по-нагоре на река. Да, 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 тук вече е мястото, Ники. Вари, разбрали, че Intel са пуснали нови Pentium с Kaby Lake и се равняват на i3, но много по-ниска цена. Sky Master, чо? Ама няма да са по-ниски от това. От втора употреба. Отивам да гледам през таблета. Няма да имам малко време. Окей, Юлянчо. След няколко дни ще мога да ти... Донейтвам Николашчо. Благодаря ти за намерението си. Нали знаеш, че всичко трябва обаче да става от душа и сърце, Жоржо Тънчо? Как си ти, какво правиш? Ари, колко е смешно, като се гърчиш. Ей, ама добре, че имам интернет под ръка. Ако нямах интернет, не знам какво ще я правя, Коки. Ани, чакай малко, бе! Абе, чакай, бе, Коки! То не е вторник, бе, то е сряда, бе! Хора, горе пише Wednesday. Ко ще правим? Ще чакаме една седмица долу в гората ли? Добре, ай ще такова ми. Ще намерим камъка къде е точно. Ще пробваме на Макси, да, смяна на време, ако може да дойде дъжд, сняг, ползвай кода докато дойде сняг. Да, да, това го знам. Ето за това наистина ще го направим. И ти смятай как ще го направим точния час и ден. Ние ще го изпуснем. Не, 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 къде, какво стана тук? Уф. Добре, пристигнахме горе-долу, живи и здрави. Абе. Абе, добре, човек. Отиваш на така важна мисия. Моля да се прибиваш по глава пъти. Тук хората да гледат, половин България да гледа. Ама се изтърси като... Сега тук имаше някъде един голям камък. Аха, да, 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 да. Play the Toxify 100 most listening songs ever playlist. Featuring hits from Now's Bruno Mars. Ей, не ти пуска такава музика, защото че ни банна клипа е. Тихо е, Бруно Марс, баш. Спуснах ли нещо, Николаш, чо? Ами, не знам, пич. Коки! Ники! Задължително. Коревещо и нещо. Зак! Мисля, че онзи беше... Кво? Не, какво? Сериозно ли? Изяди ма пума? Запомня ли се? Да, Свет Кайчен, запомня се. Половин България е само от 60 човека ли? Ми да. България, Сирия, дет съм много найс. Здрасти, Атрокшо. Вари, вчера си купиме нова кола. Вчера си купиме нова кола. Добре, Зито. Скри се зад дървото и го чекали. Коки, не е смешно. Ама поне, чакай, поне е станал четвъртък. Да, четвъртък е. Добре, хора, аз да взема... Чай, то, не бе, то хубаво, че е четвъртък, бе. Аз до де стане такова... До де стане колко такос... Вторник, аз ще умър 5-6 пъти още. Сега... Съркъл, съркъл, L1, L2, ааа, не. Съркъл, съркъл, L1, съркъл, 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 L1, L2, R1, тръгълник, съркъл, тръгълник. Браво! Не кола, кола за пиене, ааа! Коки, виждам, че се смееш, бе, виждам, че се смееш, ама то това не е смешно, човек. Ле-ле, гли къде ма прати това. А не, то не е чак толкова. Бе, пак си далеко.
Пак ми трябва за малко картата. Значи... Ето тука. Тъс песничка ще я сменим, защото нещо не ма кефи. Така. Окей. Смяна на време вари, може да дойде и дъжд, ползвай кода докато сняг. Ехо, ако нямаше Watch Dogs 2, ех, ако ми нямаше, не знам, Пумба, аз съм там жив умрял. Съживявали са ти един ден. Да, Жожи, прочета го. Прати някъде в Китай. Отиваме. Това съм. Значи това е хитро. Просто ще гледам как се гърчиш. Коко няма, не позна. Този път съм се подготвил жестоко много. Само да видя аз къде точно беше това. А тия защо дават? Днеска гледах една много хубава картинка. И защо не я виждам тая картинка, човек? Не мога да разбера. Днеска намерих много хубава картинка. Колко време играе GTA 5, Alex Gaming? Днеска ли? GTA-ката от както е излязла общо взето, още на тройката и така. Здрасти, Викторе, отдавна не съм идвал от стрима, за което се извинявам. Със честито нова година и се надявам да не си ме забравил. Не, Виктор, Виктор Чо, не се притеснявай, всеки е така заед, особено са тия зимните снегове и виелици и всичкото. Няма проблеми, пич, жив и здрав да си и ти. Бе си бил. Много добър, аз съм безполезен. Пумбата, ма виж, Пумбата сложи капа, капах сложи Пумбата, Пумбата. Коки, виж колко хубаво са каца, бе. Не, в смисъл, днес от кога играеш? А, от преди малко я пуснахме, буквално от преди малко. Така, добре, R2, Хикс, L1, L1, L2, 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 квадрат. За пет път го пише, даре, ама нещо не става, бе. R2, Хикс, L1, L1. Чакай сега. R2, Хикс, L1, L1, L2, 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 квадрат. Екстра съни. R2, Хикс, L1, L1, L2, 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 квадрат. Clear Weather. R2, Хикс, L1, L1, L2, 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 квадрат. Клауди. R2, Хикс, L1, L1, L2, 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 квадрат. Смуджи. R2, благодаря ти, Максе. R2, Хикс, L1, L1, L2, L2, L2. Триъгълник, квадрат... Не, чакай, бе. Макси, Макси, чакай, има нещо грешно при тебе. Макси, има нещо грешно при тебе. R2, Хикс, L1, L1, L2, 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 квадрат мисля, че беше. Overcast, да. Не триъгълник, ами квадрат, Макси. Значи пак, R2, Хикс, L1, L1, L2, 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 квадрат. Рейни, ихи... R2, Хикс, L1, L1, L2, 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 квадрат. R2, Хикс, L1, L1, L2, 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 квадрат. Clearing weather. R, Хикс, тъйде, Хикс, L1, L1, L2, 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 квадрат. Snowy! Леле, колко кодове трябваше да напишем, че да стане снежно. Айде, честита ви Коледа! Да, квадрат, твери, може да дойде да ползва и кода, докато сменя. Да, това го знам, това го знам.
Не съм още да гърчиш животните точно. А не бе, той са шегове. И когато го правим това нещо, трябва да сме безсмъртни. Благодаря на всички. Благодаря на всички, че помогнаха за кода. Наистина, докато изредиш всичките тия кодове, аз не знам, то в момента... В момента е четвъртък. Знам, Евари, приличам ли ти на идиот? Не, Коки, честно. Кеф, здрасти, бац, Евари, за втори път. Ярослав, чудовър вечер, честит 11 000 сняг. Честита да бъде. Ще натрупа ли? Ники, не, за съжаление снега тук в момента така ще си вали сняг и така ще се стои снега. L69, R69, триъгълник L96. Кво? Йей! Ура, пускам фойерверките, фил-фил. Ето, аз ще пусна фойерверките, бе. Опа, то тук не ти и онлайна, бе. Добре. А другата идея е тук да пуснем... Ники, благодаря ти. Аз мисля, че тука някъде. Ко бе? Отде дойде огън, бе? От мене ли, бе? Ще ти се не вира накрая, ще аз се изгоря сам себе си. Уж се пазя от пумата. Много умно, много. Пичо е, тука някъде трябва да... Ето го чертата. Аз ви казах, че тези черти с нарисувания тебешир... Помните ли ми теорията в едно друго място, където имаше пак такива тебеширани линии? И ви казах, че има нещо странно около тия тебеширани линии. Наистина, че сякаш... има около тях някакви такива истории. Вари, обличи се да е по-реалистично. Вари, край горските ще убият. Коки, ама как ще умра? Аз обаче виж какво ще направя. Ще лепна. Малко е така. Да разсее животните. Ама Вари, какво търсиш? Какво търся ли? Търся цветето. То цветето сега няма да дойде, защото нали знаеш защо? Цветето ще дойде. Здрасти, Амдуда пак. Трябва да е четвъртък, обаче не знам как ще стане цялото нещо. А искам да попитам, това снежното време, винаги ли е така снежно? Смисъл, примерно, ако оставя джойстика е така, нали, включен на зарядно, примерно, и да мина там колко, 2-3 часа ли, до кога ще стане четвъртък, нямам представа. Сега, примерно, ако се убия, пак ли ще вали сняг? Дойде в гръб. Аха, вадим сега, ако ти дойде в гръб. Стига е колко, стига си ме плашил с твоята такос. Пума. Видя ли? Убих я! Ах ти, Пумо така! Пумо! Пумба! Един твой брачет! Ох! Ще се изгоря. Един твой брачет направо го пос... Добре, камъка ни гори, би трябвало да съм спасен тук. Ако умреш, ще се махне. Сериозно ли? Дидо Мидо, благодаря ти. Горният чат пак ли нещо има намеци за забиване?
Боки, сигурен ли си, че ако умръш, се оправи? А? Дайте му код за безсмъртност. Какво странно има? А? What? Добър вечер отново. Здрасти, Никито. Здрасти. Може да натрупам голяма стъпка. Са ни нужни само снежинки. Не. В този мод не може да натрупа. В този снежния мод само си такова. Напиши Turtle и ще виж кръв и армор. Turtle ли? Аз съм от PlayStation. Шегувам се споко. Ще има кюфтета от Puma. Да. Ама те кюфтетата малко ще трябва да ги търсим по дърветата. Ама смяна на време. Ама Макси, ние вече го имаме. Добре, хубаво. Аз ще се гътна ритуално с гранати. Колко имаме? 23 гранати. Ще се атаковам. Се гътвам ритуално ден през ден и да стане вторник. Той иначе пичове, ние кога ще го видим той нещо. Така, айде, довиждане. Сега ще гръмнем. Ей, що фърли гранатата, бе? Иска би две. Не, тази ще си я върнем, спокойно. Ще направиш ли анбоксинг на който турта, на който проджект? Да, обмислям го, наистина ще има. Както има за мишката, както и за всички други. Ще има. Анбоксинг. Да видим кой ден сме. Friday. Окей. Да го докараме до неделя или до понеделник. Какво предлагаш, Коки? Ники? Какво предлагате? Утре е понеделник. Не бе, днеска е петък бе. Утре е събота бе. Юлианчо. Добре, виж ко. Аз ще взема пак да се гътна. Пред болницата. Честит първи сняг за тази година. Ай, верно, Ярославчо. И Ярославчо, ти... Кво стана с твой компютър? Я се похвали нещо. Сега какво казваш, че не съм вкусен ли? Тази година. Вари, би ли играл от Last или Forest? До вторник. До понеделник. Friday. Защо Friday, бе? Аз за кого умрях? Пак да е петък ли? Аре, мри пак сега, като не мреш хубаво. Този път да умреш хубаво. И на тебе, Руславе. Не е понеделник, а иска ми се да е. Вари, кога ще има Outlast? Outlast, понеделник. Вари, и чакай там. Окей. Okay. Събота. Пичове, стана събота. Пич, Аллах Акбар. Аллах Акбар, стой тук да умрем заедно, е. Ей, не му съм мрена този. Не, пред болница, там си близо и бързо те взимат. Ей, Коки, надали има значение, бе, човек. Сатърди, 5 часа. Не, той има някакви часове, обаче колко пари плащаме. Ще умрем, сигурно. Хем умираме, хем пари ни взимат. Каква поза? Големи това литвания тук показваме. Когато се гътнеш пред болница. Кой ден сме? Съндей, неделя стана. Неделя. Ама неделя колко часа? 7 часа сутринта. Ами... Пак ще съмре. Горният чат забил ли е пак? Пумба още път. Той е точно брои. От песента някакъв брои там. 7-5-2. Обаче горния чат със сигурност нещо е забил. Ресетвам го, пичове. Сори, ще се затрият малко коментари. Да видим кой ден сме.
неделя 5:20. Неделя 5:20. Оф, айде последно умиране обаче. Последно умиране. Защото като стане понеделник... Ама колко искаш да чакам, искаш да кажеш, че после ще това... Кога се похваля, почти събрах пари за твоя процесор и новото захранване. Добро, 650, перфесия, супер, Русавчо. Здрасти, Владко, здрасти, зайче. Имам един въпрос, клавиатурата на който прожих механична или мембранна. Викторчо, води се с усещане за механична, но не е шумна. По-скоро е мембранна. Механичните, мен лично не ми харесват поради това, че са изключително шумни. И естествено знаеш, че цената им е доста, доста висока. Да. Пичо е понеделник 7 часа. Rail is here, да. Зайче, какво правиш ти, бе? Ходи да се къпиш, кой рече, Вари? Аби, въпросът ми е, сега е понеделник 7 часа сутринта. Дръж си граната в ръката и остави да гръмне. не може. Бай, Юлянчо, баш на най-интересния момент ли е, пич? Трябва да си купя захранване, защото ми умря. GT5, тъй дрифти завой, пробваш с едви, не става само спирачки. Mm-hmm. Как се дрифти? С R1 натискаш това. Не умирай. И какво като е понеделник? Колко да го направя ли да стане? Не. Добре, 7 часа в понеделник, това означава до вторник сутринта трябва да изчакаме около 20-30 минути ли? Това ли означава, Коки? Да умра ли още веднъж ми е въпроса. Какво ще стане сега, Кокича? Ще ходим да станем голямата стъпка. Динго, прочети си моля инфото. Стрес купета, Светещи клавиатури, колко струват? Да, Светкайчен, имаме светещи клавиатури на Coty Project. Може да влезеш в сайта ни, официалния cotyproject.bg. Какво ще правиш сега на това? Да, умри. Да. Окей. Okay. Да, умри. Давай сняг, не умирай. Ама Коки, няма ли да чакаме много човек? В смисъл, то ще стане към 5 часа. Чакай там. Ама той е, че ще чакаме много Коки. Айде да умрем още веднъж, защото ще чакаме много, разбираш ли? Половин час. Ще седим там. Нали една минута в играта, какво беше там? Минутите са секунди, ими да. Смятай, 24, може да стане вторник. Е, колко, няма да стане вторник, човек, не. 5 часа ще стане, сега ще видиш, виж. Имай ми думата, ако не, ще самоубивам до другия вторник. Аре, как сме днес, къси се един човек, като ти гледат. Да прати ли кокъл? Прати Лотър Кукчо, здравей. Благодаря на всичките. Мартин Ненов, умри! Умри! Мартин Чо, добър вечер. Мондей, 17:54, Динго, благодаря ти. Окей, хора, сега обаче наистина ни трябва координация. Съркъл. L1, съркъл. L1, L2, R1, триъгълник, така. Окей, отиваме бързо на това. Там ще правим времето, няма го правим и от тука. Чакайте сега пак час. Пак не мога да сете тука някъде. Тука. Тук е мястото. Окей. Така. Даваме газ. Понеделник в 6 часа, добре. Защо умираш? Само и само.
Никола Шо, умираме за да стане вторник, защото хапчето за голямата стъпка или така нареченото Сасквач. Криси, здрасти! Здрасти за много години! Това ти ли си? Коня 12! Пери в сайта да даде доставка, ако в града има само един офис на Еконт. Мога ли да напиша града офис на Еконт? Да, можеш, можеш, зайченце. Ще ставаме с Куеч, с Куеч. Нямаш време, Велади, защото избърза. Спокойно, бе. Няма, бе, имаме време, спокойно. Имаме достатъчно време, пич. Може ли само някой да провери от колко до колко часа беше това? Всъщност ние ще стоим там, дето се вика денонощно. Така. Не, това няма да го откоме. Всъщност, я докато сме горе, за да не нападне... Не, бе! За къде бързаш, бе, човек? Абе, как бе, за къде бързаш? Така, сняг. ER2, HIX, L1, L1, L2, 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 квадрат. Добре. ER2, HIX, L1, L1, L2, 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 квадрат. R2, HIX, L1, L1, L2, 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 квадрат. Клауди. R2, HIX, L1, L1. L2, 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 HIX, квадрат. Така, смуги. R2, HIX, L1, L1, L2, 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 квадрат. Така, overcast. R2 HIX, L1, L1, L2, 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 квадрат. Така, Рейни. R2 HIX, L1, L1, L2, L2, квадрат. Окей. R2 HIX, L1, L1, L2, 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 квадрат. Така. Може би последно. R2 HIX, L1, L1, L2, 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 квадрат. R2 HIX, L1, L1, L2, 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 квадрат. Снови! Супер! Ай, дайте сега едно безсмъртие, защото да не ме изяде пумата. Вари си побърка кого, вари гого. Вари, каза се, че има два офиса. Улицата, не знам номера, мога ли само... Можеш само улицата, да. Благодаря ти, зайче. Къде се свържа с теб, Влади? Винаги можеш да пишеш, Криси, в Skype-а ни, Коти Project, или в тук на лични, в това. На лично. Дясно Хикс, дясно ляво, дясно R1, дясно ляво Хикс, триъгълник. Благодаря. Мисълта ми, благодаря ти много, Коки Максе, благодаря ви. Венци, благодаря ти много за фавора. Така, поглеждаме часа. Понеделник е се още. Оф. Викам, каква е тази мишка тук покрай мене. Чайте само да не се объркам тук. Там или тука беше, пичове?
Мисля, че ето тук трябваше да се спални някъде цветето. Коментари, мога ли да напиша само точка? Можеш да напишеш каквото си искаш там, да. Коки, тука ли беше, човек? Ето ти, тръгълник, да. А, не. Що е вече 22:17. Пуснал се GTA, изпуснах ли нещо, че малко заспах? Никол, че не, току-що... Ами, всъщност приготвяме се за голямата стъпка. Аз чакам пумата да ме изяде и ще видим какво ще стане. Тя па нещо не идва. Мисля, че един път като я убием би трябвало вече да не идва, ама... Май не е там. А мисля, че точно този камък се виждаше, бе. Хърц. Затова къде е хапчето. Чакайте малко паузирам. За да спрем времето в GTA-ката. И да видим... Зайчето, благодаря ти много за гривна на Коти Project с лого. Благодаря ти много, зайче, за поръчката. Благодаря ти. Аз мислех, че питаш е така профилактично. Благодаря ти много, зайче, още веднъж. Ще видя за каква гривничка става въпрос после. И се надявам още утре да може да тръгне към теб. Пичове, ако някой знае горе-долу къде се намира това хапченце, много ще ми е от полза. Днеска толкова пъти го гледах това нещо и в момента не мога да го видя. Това е направо ми е странно. Това е... Изключително... Аз си мисля, че трябва да е тука. Я ще си купя. Какво се питаш, направиш Water Culture? Да станем голямата стъпка. Не мога да се ориентирам. А колко време още ще си с Bigfoot? Ами то ще ни отиде в това директорския мод и винаги ще можем да бъдем такова. Дискорд ще ти пише удобно. Да, става навсякъде, няма проблеми. А магазина ни е в kotiproject.bg. Ето, даже котинце ти отговаря. Говори... Гори, виж ли? Кво? Има две дървета по средата, има два камъка, там е някъде. Еми, даре, точно е тука. Става въпрос за тука или тука. Влизам да се къпя, окей. Тръгна да си купам нещо от магазина ви. Допълнителна информация бих написал, искам ми баничка. Боянчо, тук съм, виж ме, тук съм, жив съм, Боянчо, давай, пич, аз те виждам, ама се забравям да ти кажа здрасти, извинявай, знам, че се пиче, не ми се сърдиш. Те последва, благодаря ти, свилката. И аз искам да е на баница. Цвето ще се появи пред онова дърво с оная бяла черта. Верно, бялата черта. Ето. Е тука. Ето я. Еми, хора, освен да чакаме... А ние тука пушката ли ни беше? С кое си активирахме? Аха. Ето с кво. Нали? Ето тук някъде трябваше да се появи Ники. Ето го, да, наистина е верно, че каза чертата, бе. Ето тук трябва да е цвет, трябва да се спауни. Вали сняг, ние като да не вали.
Имам още 4 секунди. Много як стрим, благодаря ти много, Свилката. Аз съм пич, милинче. Радвам се, че си пич. Много се забавим. Съжалявам, че не идвам много. Работа така и така от време на стримите чат. Влизам това и това. Имам малко един, съжалявам, че един. Няма проблем, Латър Кучо. Хора, в момента чакаме цветенцето да изникне за голямата стъпка. Изпълнили сме абсолютно всичко. В момента е вторник. В момента е понеделник, сори. Ама трябва да стане вторник, но тъй като е изключително трудно изпълнимо всичкото, затова чакаме малко от това, малко повечко. Тогава даже се пусна страшна музика. Сериозно ли? Я чакай, чакай. Чувате ли, хора? Ах! Да, чува се, Макси, че ме оплашива човек. На дънте си страх. Нищо не се чува. Чува се, чува се. Когато приближа камъка. Май сме изпълнили всичко. Пичове, времето, нали е снежно, бе? Хора, нали времето е снежно, бе? Коко? Абе, времето снежно ли, бе, пичове? Снега спря. Дайте да правим бързо сняг. Сняг. Нали трябва да правим сняг, нали? Той иначе няма се спални. Ой, стига, бе. Не, Боянчо, няма нужда да си 18. R2, Хикс, L1, L1, L2, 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 квадрат. R2, Хикс, L1, L1, L2, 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 квадрат. R2, Хикс, L1, L1, L2, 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 квадрат. R-Хикс. Теде, R2, Хикс. L1, L1, L2, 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 квадрат. R2, Хикс, L1, L1, L2, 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 квадрат. R2, Хикс, L1, L1, L2, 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 квадрат. R2, Хикс, L1, L1. L2, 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 квадрат. R2, Хикс, L1, L1. L2, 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 квадрат. R2, Хикс, L1, L1. L2, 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 квадрат. Снови! Оф. Стига, бе, значи това нещо изтича времето, бе. Стига, бе. Да не би като сме станали това. Да не би като сме станали безсмъртни, да се е махнал като единия чит активиран. Изтоната мина. Чакай, Алекс Гейминг. Чакай, правим нещо историческо. Ели, здравей, благодаря ти, че намина, защото тук направо изпушвам.
прави ми нещо голямо, наистина. Що е? Гадно ли без фенер? Гадно ли с фенер? Търсим хапчето с голямата стъпка. Беги назад. Що, да може да се спални цветето ли? Пума мръсна! Мисля, че убих. Май дойде Влади. Кое бе? Чакай бе. Той е Tuesday. Кой може да види колко часа, от колко до колко часа? И другото нещо да питам. Така, изпълнили сме. Вали сняг. Там всичкото, което искат, няма проблеми, нали? Трябва ли да съм надалеко? Колко е часа? Ами, часа е 1:30. Мисля, че от 8 и нещо ще намери хапчето. Ми трябва е, как? Изпълнили сме всичко. Трябва от 5 до 8 сутринта да се спални. Ясно, окей, окей. Значи имаме няколко минути, няколко минути. Другия въпрос е, като стоим до него, то ще се спални ли или... Аре, от 7.30 пише, пратих, трябва да си малко назаде, за да се спални. И аз така си мисля, че може би трябва да сме малко по-насам. Добре, ще си гледаме телефона. Ето над главата ми е часовника. Значи горе-долу 5 часа като стане, пичове, няма как да не чакаме. Тук с такава хирургическа точност не може да се работи. Само съм моля времето да не се прецака, ама поне ще имаме няколко минути да оправим времето. Ако примерно, ако времето това е с някакъв таймер, възможно е да има. Ари, май знам как да го направиш, като почнем с вечера го направи да вали сняг. След това иди чак в гората, чак и иди в гората, преди това бъди някъде в града. Сериозно ли е? Фейл на всичко? Ко? Що? Боянчо? Ко съм фейлнал, бе? Сега в 4.59 ще спре снегът. Защо? Ала, че тук се чува странен звук. Чувате ли странния звук? Добър вечер! Хало, добър вечер! Няма да се спални. Защо, Ники? Що няма да се спални, бе, Ники? Я кажи според тебе защо няма да се спални. Не го слушай, а? Пепо Габровски, Веско Антонов. Всяка една минута в играта е 2 секунди в реалния живот. Еми, защото си карък. А, защото изтича времето ли? Кажи де, колко точно тогава ли? Трябваше още в 1:30 да се спални. Мислиш ли? Не. Аз знам, че е от 5 до 8. Направи го времето преди снега, като стане 5, напиши кода. Аха. Разучи по-добре за това хапче. Алекс Гейминг, ама аз съм чел, бе, човек. Така. Това да разбирам ли, че вече времето ни е снови? Наистина, той защото голямата стъпка ще спалне в 4:30, за да постави растението и ти може да й попречиш, ако те види.
Добре де. Окей де, хубаво. Добре, ето отиваме се едно тука до този хеликоптер, дето е за парашутите. Мисля, че тука сме достатъчно вече такова. Hey, look who it is. Mr. Conservative. Бе, аз съм и ниве. Така, пичове, сега ли да направя според вас времето? Да, да, времето сега ли да го направя или да изчакаме малко, примерно към 4 часа да стане? Пиши съм тайм-аутнат за 0 секунди. Няма сняг, Влади. Ама даре, ама виж колко бързо се маха снега. Да не е до 5 часа да се махне. Искаш ли, искаш ли, Коки, искате ли в 4 часа да го напишем? Толкова от 30 секунди, де, ама. Снега сега. Сега ли да го направим направо? Сега! А, добре. R2X, L1, L1, L2, L2, L2 квадрат. R2X, L1, L1, L2, L2, L2 квадрат. R2X, L1, L1, L2, L2, L2 квадрат. Чакай ти, бе, избутвате това, бе. R2X, L1, L1, L2, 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 квадрат. R2, X, L1, L1, L2, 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 квадрат. Powercast. R2, X, L1, L1, L2, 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 квадрат. R2, X. L1, L1, L2, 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 квадрат. R2X, L1, L1, L2, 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 квадрат. R2X, L1, L1, L2, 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 квадрат. Snowy! Пичове, Snowy! Чайте аз все пак да имам някакво оръжие. 4.18. Към 5 часа ли да отида? Ники, Коки, към колко часа да отида към това? Много грозна е. Пари, как сме? Росенчо, утре си купам фотоапарат. Хайп! Супер, Росенчо! Айде ти, честит! Измори се от това на такова, на таковато. Към 5, Влади! Към 5 и 30! Към 5! Не, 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 не. Днес стрима ще е до по-късно, бе. Яхото, Влади, обичам те! Чакай, чакай! Рио и също така пази от пумата и иди към 5 и 10. И иди към 5 и 10. Давай, аз си мисля да не е точно 5 часа. Дано снега да продължи известно време. За сега си вали, няма проблеми. Добре. Почваме да варим. Спокойно. Кое беше дървото, бе?
Оф, кое беше дървото, е, пичове? От тази страна ли беше? Ах ти! Маймуно! Добре, вали сняг! Къде ми е цветчето? Вали сняг! Вторники, 5:50. Изгуби го! А, що? Що го изгубих, бе? Дай! Става ли ония до ние да ги направиш? Съп, Георги, пиши ми налично. Чакай. Що? Не, това дърво. Не, изгуби го, бе. Ето го дървото. Въпросът е, че не виждам никакво цветенце. Ма поне убих пумата. Хубаво, че не ме изяде из гръб. И ми няма го. Вали сняг. Тука трябва да е. Не на дървото чертата, виж на клипа. Ми, добре, дякър е тука, ама... Е, тука е. Е, тука трябва да се пада. Обаче нямам. Маймуна, това се беше чиста пума. Аз маймуна ли казах? Клипа ми... Хей, си игра и губиш си времето, сори, ще го казвам. Не. Не, ние до вчера вземахме такова, между другото. Ти ли отговаряш в чата? Да, или отпиша, аз се... Няма как да таковам. Ние до вчера взехме всички цветчета, но... Авари, виж камъка пред тебе, не тези камъни, които ти гледаш. Чакай малко. Макси, точно те са, е, човек. До кога ще е стрима? Добре, айде, чайте да паузираме. Чай да видя и аз пак в клипа. Ами, опитвам се нещо да направим, има. Секундичка само ще се загледам малко в клипчето. Сори, че не мога ви го пусна, ама... Айде. Между двата камъка. Не, точно... Точно пред камъка трябва да е. Е, току-що го гледам. Ето е тук, трябва да се спомня. Ето. Всъщност, точно тия дървета се сега спомня пред този. Да, бе, и аз точно той гледах. Ето тук трябва да е. Но то почна да вали това. Tuesday, snowy, must between 5:38, need to have finished the last one. Е, затова... Да, играта ни е... Да, финиширана. За The Last of... дето е тази The Last One, не знам какво сме направили. Тая мисия наистина. Има цвети, няма цвеки. Че играта трябва да ти е 99% завършена. Не, става въпрос...
Не, не, не. Става въпрос не за 99%. Става въпрос, че играта трябва да е завършена, в смисъл самите, ето тези. Доколкото аз го разбирам, тези мисиите, които са, трябва да са ти, нали, да са свършени мисиите. Пробвай 7.30. Да, лари, щеш да е яко и в живота да правиш крачка напред и назад и хоп, вали сняг. Хеникс. На клипа е в 7.30. Ама какво точно да пробвам Макси в 7.30? Ми, то хубаво да пробвам, а то виж, то почна вали вече дъжд. Разбираш ли, то почна вали дъжд. Ами не, зависи наистина онази сняг. Успех с превъртането, Вари. Благодаря ти, Беги Мастер Чом. Пичо, аз мисля да ви кажа лека нощ сега, защото става доста късно. Върнах се, кой изпуснах съм в лаптопа, пиша на BG. Колко философки го каза, аз това не съм го изпуснал между... Ами Вари, май нещо се объркал с мисията на Франклин. Ами възможно е там да съм убил някой, който не трябва. Коки, Ники, благодаря ви много. И Макси, за на тебе да се спомня целите на прави сняг. Поне пробвай. Ми не, то виж, те са секунди, Макси, аз докато въведа всичките, докато ги изредя. Сега извън стрима мога да опитам Макси и после първо да ви кажа какво се е случило, защото малко или много да се концентрирам на това. И така, но не мисля, че ще успея. По-скоро наистина ще прочета това, което казва Ники. А ако наистина е толкова важно тая мисия, ако е примерно е врътна наново, Ники, ако върна мисията на обратно, няма ли да стане там това наново? И така. Добре, както да е, ще го мислим. Окей, опитахме, каквото зависеше от нас, бяхме в вторник, валеше се сняг. Онзи човек, значи, просто си въведе снега и то му се спална пред него, хора, наистина това, което видяхме. Надявам се обаче това да не е някакъв мод, това с Бигфута, защото до сега не съм гледал някъде да е официално, ама надявам се. Правих си чай, какво става, и какво да става, не станахме голямата стъпка. Ицо Геймс, лекичка, Максито, лекичка, Нинса, Ники, Жожо е тънчо, никой да про, лека е, въртни мисията на обратно, може, може, Боянчо, Макси, свилката, Ярославчо, Латъркулчо, Ники 120, Бат Гергенци, лекичка, Ицо Геймс, Никалашчо, Коки, ти да не заспавай, Коки, свилката, Фортвокс, Светкайчен, лекичка, Маняк, лека е на тебе, БГ Мастер, Ицто ми е си лека, Никима, Виктор Чо, Фрилейс, Пепи, Криси, Скаймастер Чо, лека е на тебе, Хеникс, Зайчето, Влади, как лека, аз так му дойдох, еми, лека е така, лека, лека. Благодаря ти много, Зайче, благодаря всичките за вашите поръчки. В най-кратък срок ще ви бъдат изпратени. Калоянчо, лекичка и на тебе, Беге Мастерчо, айди. Ако е турта, утре някъде вторник ли ще дойде? Да, Макси, от вторник, най-рано вторник, най-късно в среда, нещо такова, Макси. Окей. Шотганчо, лека и да, лека и на вас, лека и поздрави на чита. Спираш стрима ли? Да, котенце, трябва, за съжаление. Успешен ден утре ви желая в училище. Успешен ден на всички. Дена, Денка Файер, лека и лека, лека и на тебе. Айди, Жожи. Чао, чао. Чао, откучо и... Утре ще се видим в понеделник. Продължаваме с GTA-ка и мистериите около тези неща. Обещавам ви, че утре поне след първия гаден учебен ден, след новото ваканция. А между другото сега виждам, че тук имаме мисия. Ето какво имаме да правим. Тук имаме мисия на това. Така че ще ги правим тези неща. Окей. Чао, чао за сега. Чао, чао, чао. Чао.